В този видеофилм ще разгледаме настройките за работа с метал детектора Noctascore. Настройките се правят за отделните програми в тази информационна лента. Като част от настройките касаят цялата работа на апарата, други само конкретната програма. За да влеземе в този в това меню, натискате веднъж това копче и имайте в предвид, че докато се намирате в настройки, не може да спрете апарата. Т.е. за да спрете апарата, трябва да излезете от настройки. С лявото и дясното копче може да движите по настройките. Както виждате, част от тях липсват, защото това е модела Score. При Double Score в другото филмче ще видите и другите настройки. Тук първата настройка е височина на сила на звука. Втората настройка е ниво на подсветката. Сега тук имате няколко варианта. Перманентна подсветка. Нали? Ето най-силното. И втори вариант. Подсветка само в случай, че се натисне някакво копче. Тоест да не е постоянно светнат монитора. Ето ви го. Ето ви го така. Другата настройка е включване и съответно изключване на бежичната Bluetooth връзка. Както знаете, вие вътре имате модул и ако си вземете допълнително слушалки, ето той подсказва, че чака да се сдвои, може да си използвате бежична връзка. Това не е обикновен Bluetooth. Както знаете, метал детекторите не могат. В смисъл, те могат, но са неефективни, когато работят с нормалния Bluetooth. Нормалният Bluetooth е бавен. Той може да бъде използван за пренасене, примерно, на звук за музика, но не и за метал детектори. Следващата настройка е много важна. Тя е характерна и в модела Double Score, но аз съм приятно изненадан, че тя съществува и в този базов модел. А именно това е земната стабилизация. Ето тази иконка. Тук стойностите са от 0 до 8. Значи земната стабилизация работи и в мулти, и в моно частоти. Използва се за елиминиране на фалшивите земни сигнали в тежки терени. По принцип е препоръчително да си работите на 0 за максимална дълбочина, но в случай, че има такива смущения, в смисъл не смущения, а такива положения, както знаете, мократа трева някой път прави доста нервен метал детектор. Последната настройка, това е да влезете вече на горния ред. И видяхте, той ви казва да натиснете плюс, за да влезете горе. Тук може да си включите вибрация. Вибрация, защо? Защото в определени ситуации. А това е включване на фенерчето отзад, което се намира тук. Излизате от настройките. Всички неща, които сте направили, ще ги виждате тук на горния ред. И общо взето, това е. Пожелавам ви здраве, щастие, късмет и много цветни сигнали.